Каква е най-силната гейминг машина според ChatGPT? Нека проверим. Така, колегата излезе в отпуск и някой трябва да го замести. Няма проблем, брат. Та, за процесор, ChatGPT предлага или i9 14900KS, или Threadripper 7995WX. За видеокарта, не е очудващо, че предлага 5090 Ti, но тук предлага също и 5090 Founders Edition, ако въобще успеш да я намериш в България. Охлаждането задължение трябва да е водно, като тук се предлага или AlphaCool, или Corsair Hydro X. За RAM памет 128 GB DDR5 на 7200 МГц. Имаме също 2 терабайта NVMe, забележите, само за приложения, 4 терабайта NVMe само за игри и 16 терабайта хард диск за всичко останало. За дънна платка се предлага или Asus ROG Maximus Z790 за Intel, или Asus Pro WS WX Ето тук. Ета е. Захранването 1600 вата, няма иначе как. И накрая, но не на последно място, имаме две опции за кутии, като първата е на Height Y70 Touch и втората е на Lienli O11 Dynamic. Не знам дали съм го прочел това правилно, но това е. За още подобни конфигурации последвайте профилите на FPS Booster.